60 години Технически университет Варна. Лидер в сферата на техническото образование. Акредитиран институционално с възможно най-високата оценка от Националната агенция за оценяване и акредитация в Република България. Модерно обучение в степените професионален бакалавър, бакалавър, магистър и докторант. Отлична перспектива за изграждане на кариера в широк спектър от инженерни професии. Вземи бъдещето си в свои ръце и избери най-подходящата специалност през онлайн платформата на университета. Технически университет Варна. 60 години технология на успеха.